връчим и последната награда на Академията за мода Златна игла за дизайнер на годината. За да обявят и поднесат на победителя, ще поканя на сцената при мен Даниела Гьошева, нашата велика България, и госпожа Албена Александрова, главен дизайнер на модна къща Рошевата гарда и миналогодишен носител на наградата. Заповядайте. Добър вечер. Много съм развълнувана, защото е просто невероятно да участвам, да съм част от такъв спектакъл. Благодаря на господин Стойков и госпожа Адриана Царева. Невероятно е на една сцена да се правим толкова много красота и толкова известна в България. Победител в категория дизайна на годината Александра Милушева. Благодаря ти, Руни. Благодаря на всички. На първо място искам да благодаря на журито, което ме подкрепи, и специално на Ники Кънчев, защото той е един от първите хора, които ме накара, че е възможно да имам златна игла. Благодаря на всички момичета, златни момичета, които работят в Астела, тъй като тази награда нямаше да е възможно за тях. Всеки един ден те ме подкрепят. Благодаря на семейството ни, което не само ме подкрепя, но ме и вдъхновява. И благодаря на българската жена, която всеки ден избира модна къща Астела. Благодаря ти, Ела. А сега предлагам да видим и колекцията на Аля Милушева за Астела Ателие. Set my soul on fire. So ready to burn. So get on stage higher. There's a thousand women waiting up there. They're all living the devil may care. And I'm just a gentleman who loves his man's soul. Извайващи женското тяло линии и закачливи акценти. Това са елементите, които задължително присъстват в тоалетите на Астела Ателие и издават пляскавия почерк на креативния директор Аля Милушева. Ексклузивен представител за България на плодовете на Унгаро и Валентино. Безкомпромисно качество, изваяни силуети и пляскави акценти. Това са елементите, които задължително присъстват в тоалетите на Астела Ателие и издават авторския почерк на креативния директор Аля Милушева. Жената, облечена в Астела, е с подчертана индивидуалност и стил. Луксозните тоалети носят усещането за романтика и нежност, съчетани с изключително внимание към детайла и прецизност на изпълнение. Италиански попренени платове, изработени по поръчка за модната къща, изящни френски дантели и финни кристали и перли потапят всяка дама в вълшебният свят на Астела и висшата мода. Потопете се и вие, дами и господа.
искала да помоля всички носители на наградата Златна игла 2008 да заповядат на сцената. Те ще бъдат поздравени лично от председателите на Академията за мода, госпожа Донка Ганева и професор Любомир Стойков. Заедно написахме още една страница от историята на Златната игла. Тя е сътворена с красота, талант и вдъхновение. Желавам на всички вас да ги запазите и за бъдеще, защото само така българската мода ще върви напред, а пътя ще бъде посипан с талант. Красивите модели, които тази вечер представиха достойно колекцията във всички модни грижди, са от агенцията Next One. Бих искала да изкажа нашата сърдечна благодарност на салони Арлет за прекрасните прически на момичетата, а гримът е дело на екипа на Иво Живков. От името на нашите любезни домакини, Академията за мода и програма